Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в финалният епизод на паркур картата с лазери, която играем с Деян. Преди да започвам обаче, не забравяйте, че ако искате още такива приключенски карти, може да покажете вашето желание, като пръснете лайк бутона и се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, може да използвате и промокодът HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG. А сега, приятно гледане! Продължаваме ли? Ами продължаваме, май ми се струва! И това изглежда доста... Какво? Ти цъкна ли го това? Мхм, и е до време. Тук май всеки си има собствен път. Ами... Кое си избираш, ляво или дясно? Давай, тръгвай натам. Стигнах, сега аз ти правя път. Яна ти си това бутонче. Секунда. Аз съм при теб. Сега трябва да дойдеш при мене, да. Така, окей. И какво се случва тук? Ами, ако искаш ти мини на там. Айде! Паднах! О, вау! Стой! Чай! Море! What? Човек, открих Nintendo! Nintendo ли? Да! Не мога да го видя! Но хора, ако искате да видите Nintendo-то при ShadowHex, може да видите неговото в линка в описанието. Както така... Аз не мога да видите Nintendo, а мога да видите моята част. Също така видеото на Деян може да го видите и в моето описание. Еми то, последните части явно стават все по-завъртяни и по-завъртяни. Не! Леле, за малко! А аз как ще дойда? Аз трябва да се върна! О, вау! Чакай, не тръгвай! What the? Добре. Това е адски завъртяло, трябва да направя едно цяло кръгче тука кардио. Така, газ. Натисни ми го сега, стой. Не паднах без искал. Добре, давай, натисни. Така, стой сам. Чай. Аз ще го направихме. Брат, какво правим? Натисни го. Сега трябва... Не! Осъзнаваш ли го? Майко мила! Буквално се въртяхме в кръгче. Ами... Газ! Не! Свърши ми! Не, то е за двама ни едновременно. Ето като трябва и двамата да... Оле-ле! Три, две... Да. Натисни другото! Ох, направих го! Супер, скачай! А така... Сега ти си на той. Давай. Чакай. Човек, това е егати тим... Аре да е. Това е егати тим плей мапа. Чай сега. Добре, как трябва да... Моля. Тука сега ще се озорим. Я пробай така. Боже мой, да. Сега ти трябва да активира... Чакай. Чакай да го изчакаме. Дай пак. Така. Давай. Стой. Ето така. И аз ти активирам това. Можеш да стигнеш до него? Даре, ама бутончето трябва да активираш някакси. Чакай. Стой. Значи натискам бутона и тичаш. И трябва си мега бърз. Да, готов ли си? Давай. Готово? Ооо! От първия път! Найс! Това отне по-малко време сигурно, отколкото е предназначено. Аз не те виждам пак. Чакай, и аз не те виждам този път. Не се ли виждаме и двамата? Сега съм до в лабиринта! Аз съм килимчето синьото! Окей. Чай да видим. Не си натам, не си натам. Върни се. Чакай да огледам. Добре, натукане си. Так, аз просто се движа. Не, ела назад. Не, там, наляво. Върни се. А така. Тук в дясно. И тук направо. Давай, чупи. Не там. Ама, е тук. А така. Минах. Направо. Върни се. Да, тук, дясно. А така. Дясно. Сега на къде?
А. Стой там, стой там една секунда. Какво, това какво прави при тебе? Не знам, не виждам нищо, в смисъл, аз съм застанал по средата. О, не. Чакай малко. Сега трябва да сванеш да видиш на мене кола ми беше. О, вау. Отиди на тук. На къде? Защо? На тука, за трябва да се върнеш назад. Чакай. Ама това е начина. Чакай, я стой да огледам на сам какво има. Не. Трябва да отидеш едо тука. Аз нали знаеш, че не го виждам това и тука. Да, ама не, върни се. Искам само да разгледам секунда. А, добре. А, между другото, тук има нещо. Това е пътя! Да, върни се, ти го беше намерил. Надолу, да. Да, тука дясно. Сега. Добре. Чакай, сега тук трябва да ги натисна. Стой, махни. Има нещо надолу. Не, това е просто за да се върнеш. Давай. 3, 2, 1. Айде, готово, горе съм. Аз обаче... Е, там има бутон. Teleport your friend to the start of... Айде! Успех! Ама тук ми е затворено. Стой, отварям. На къде? Надясно, май. Да, ей, на тука, напред. Насам. Давай напред. Наляво. Върни си наляво. Ма аз нямам... Ето къде, натам. Лачай, ти завъртя в кръг. Върни се. Напред. Натам. Надясно. Чупя ти това. Добре. Надясно. Чупя ти това. Давай, карай напред. Чупя ти това, надясно. Оп. Наляво, върни си наляво. Добре. Напред. Наляво. Секунда. Тук трябва да ми чупиш това, май. Ай, брат, ти до тук ли? What? Ти как си стигнал до тук, бе? Нямам идея. Върсвам сайде. Ей, стой, на тебе краят ти е друг, бе, брат. А чупя ти това. Да. Напред. Само напред. А така, давай. Още. Така, минавай и завършвай. Само напред си. А така. Супер. О, да. Много добър отбор сме, често казано. Здравей. О, остава ни само едно ниво. 7%. Хора, готови ли са за последното ниво? Май, виж какво стана в чата. Майко мила. Хора, ако искате да играеме с Shadow още такива мапове, ако това ви хареса, оставете един лайк на неговото видео и на моето видео, защото това е най-важното нещо. Сега какво правим? Не знам. 100%! Зареди! Муха-ха-ха-ха-ха-ха! Файнали! Най-накрая. Ооо, той ще ни избира нивата. О, вау. Ще ги прави сам, как? Админа явно не се кефи. Ultra Hardcore Impossible Level. О, майко мила. Човек. Nothing here, окей. Така. Давай, ти си първи. Тръгвам. Тук съм. Стой! Така... А! Сега другото. Това няма никаква логика, брат. Ела насам. Освен ако не минахме нивото вече. What? Това е невъзможно. Моля? Парт 2! Човек, този си прави базици с нас. А обаче си е заобградил си тортичката този път. Да. Гад мръсна. Бутонче. Това не работи. Я да си pressure plate-а. Другия pressure plate. Виж, там има. Ма чакай, то... Пак уминаваме. Да. Според мен той
нещо си прави базици с нас. What? You won? Как? Какво? Това ли беше? Вау. Лю, Тапи, Голд и Shadow Hex. Какво? Чай, wait. Не е приключил. Не е приключил. One left. Още едно... Oh, what? Oh. I'm still left. What? Черният лазер. О, не. Не знам какво правим тук, често казвам. Ние сме разделени и няма какво да направим. Оу, ще унищожи света. Да, това го виждам, ама... Трябва да има някаква... нещо някъде. Хей, сървъра ни подсказва! Да, сървъра. Да, помним те, сървър. О, security системата, която ти изключи! Все още е жив? Все още да. Reading something. О, вау! Той няма да бъде способен да прочита тези съобщения. Това е много як, мап. Така, слушаме го. Слушаме го, да. Да, виждаме го, да. Така... Тези точки с какво ще ни помогнат? Не знам. Това му е кръвта! Да, и трябва да активираме някакви лазери. Неговия лазер. Emergency buttons. Оооо! Направили са ги невъзможни за счупване. Да. О, те ще са защитени с пъзели. Да. Мале, не ми казвай, че за всяко такова ще има пъзел. О, не. Всеки път ще има по 50 секунди! What? Ако провалиме два пъти си регейнва кръв. На... О, човек! Teamwork is the key to success. Оле, бе. Брат, дай бързо! Имаме... Катери се! Ма то не работи това. Чакай! А. Явно ти не е довременно. Чакай, 3, 2... Чакай, тук не можеш да се качиш? Не. Стой малко. Я пробваме заедно. 3, 2, 1. О, не. Тайм аут. Оле-ле. А! Друго ниво. Добре. Да. What? Какво? А, не трябва да цъкаме Soul Sander. Бързо. Кас. Да. Трябва сме мега внимателни тук. Бързо. Времето изтича. Мале, тия нива са откачени, човек. Така, натисни го. А така, сега, от тук, къде трябва да отида? Не, тук си има лядър. Ма внимавай с Soul Sander. Минахме го! Ууу, минус едно кръв. Така. Бутонче, натискам. Аз не виждам да имам бутон тук някъде. А, ма, щупи го. Бързо. Аз как се кача там? Брат, не знам, чакай, лада сам насам, бързо! Катери се! Той е на обратно! Бързо! 30 секунди! Не! Дай, бързо, другото! 20 секунди! Аре, натиснах го! Не, щупи го сега! Последно! Само пусни! Аааа, времето изтича, другия бутон! Давай, можеш! 3, 2, 1, лазер! Не!
Чай са, натисни ми бутончето. Давай. О, не! Пак се върна кръста му. Човек, сега какво правим? Pressure plate. Трябва някакъв pressure plate да ми цепиш. Какъв цвят? Жълт. Жълто натиснал! А не, това е син! Къде да ти намеря жълт, бе, брат? Няма жълт! Как така? Стой! Този тук! А, да, стой така. Бързо! Мина ли го? Този върши ли ти работа? Не, трябва някакъв друг. Така, ето! Да, стой така. Сега трябва някакъв друг. Ето! Не, друг. Как бе? Да, този, стой така. Сега мина ли я? Бързо! Ами, чай, 3, 2, 1. Браво, бе! Yes. Стараха 3 секунди, човек. Едно кръв, гледай колко много има. Така, това е бъгнатото. Давай едновременно. Я го тъкам едновременно, ама нищо не става. Какво правим тука са? Така, не ги чети, това е на някакъв сбъркан език. Чакай, лад. Не бе, при мен е правилен езика. А, същия Mirror. При мен е. Оле-ле, гледай. Виж, при мен е има блок, който при тебе го няма. Ай, съм Mirror на ти. Да. Гледай сега. А, ето аз удрям в него. О. Не! О, брат. А, не. Това е мега сложно. О, не. Няма шанс да го направим това за толкова време. Айде, възстанови си крафта. Оле-ле, това ще отнеме много време, не се струва. Така, това изглежда лесно. Май. Стой. Араде, натиснах. Добре, отивам. Деянка. Аз нямам. Стой. Аз действам. Трябва да натиснеш бутона в края, за да дойда аз при теб. Готово? Не, стой, не, съхни го пак. Бързо. Дара, опитвам се. Там времето ми стича. Да, опитвам се. Кас. Давай пак. 18 секунди. Не. Опитвам се. Аре, бе, брат! Не ми дава се кича. А, добре. Бутон, yes. Браво! Yes. Едно кръв! Окей, ще има едно кръв отново. Още е много! Така, това вече го правихме. Така. Да, просто е наобратно. Не хубаво го направихме. Ох! Това изглежда лесно. А чай, това го правихме вече. Да, това е лесно. Давай. Защо скачаш? При тебе има нужда от скок. При мен има нужда от скок, да. Така, добре. Веднъж. Ох, леле. Ударе. Да, имаме много голям късмет. Моля те. Така, давай. Застан на това. Да. Туи. Давай. Мале, обаче това не е кратко. Чакай. Ето. Ей, какво да направя с това? Ама чакай, как да го отворя онзи бутон? Отдолу. Бате, ама защо не става? Давай сега, бързо, 15 секунди. Ма не мога, ти трябва да ми отвориш онова там. Сега се върнеш. It's too late. Оле-ле. Това е адски сложно. Дай, какво? О, не. Брат, осъзнаваш ли, че това е най-трудното нещо, което сме правили до сега? Чай, това го правихме. Да, това е на обратното. Ще го направим този път, бързо. Да, ще успеем. Да. Бързо. За да нямаме стрик. Свали го сега. Така. Да, сега пак го пусни. Давай. Давай, бързо. С
Споко, този път го натискам. А, ти си! Наобратно! А, да. Давай, давай, давай! Нагоре! Е го бутончето! Натисни го! Yes. Браво! Две кръв! Две кръв! Удри! Стават само още... Сед. Какво правим така? Май е само това, където аз не можах. Така. Май. О, брат. Не, това не сме го правили. Това няма как да го направя. Има ли как да ми включи нещо друго? Моля ти, кажи ми, че му включи нещо друго. Ами, не знам. Трябва да можеш да включиш това нещо... А, мерси. Така. Добре, ставай напред. А, времето ни мина почти. Не! Защо? А, това световете! Това ли беше първият цял? Да, да. Давай. Давай. Не! Паднах! Стой, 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 стой. Оле-ле. Дай второто. Стой така. Трето. Четвърто. Ти го помниш? Да! Не! Не! Аааа! Защо? Случиш. О, не. А, върна му само едно кръв обаче. Не цялата. Е, да, то по едно му връща. По едно му връща. Сега просто така не трябва два пъти да фейлваме пак. Давай. Слагам ти го. Окей. А. Защо? Защо не мога да тича? С шифт, бе, брат, качваш си шифт. А, с шифт ли? Не знаех, че е с шифт. Давай! Ох, брат! Yes! Yes! Пак имам две кръв. Това е толкова дълго. А, пак това не даде. Това е също! Добре. О, това е много добре за нас. Да. Мале, да не ни даде това с невидимите, защото... Мале, да, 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 да. Сега вече научих, че трябва да е с шифт. Три кръв! Убиваме го! Да, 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 малко по малко ще успееме. Така. И това сме го правили. Това сме го правили. Дори това от лесните. Само дето не успя да го направиш до края. Да, така е. Давай, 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 сега знаем. Бързо, бързо, бързо. О, върни се, върни се, върни се, върни се, върни се. Абе, как фелра, бе! Трябва да го направим! Давай, давай, давай. Чакай, натискам, натискам, натискам. Не! Не! Върни, край, върни, край, край. Давай! Давай! Така, следващото! Бързо! Добре! Чакам! Как беше? Така! Добре, мога да се не падай! Така! Давай, ти си! А ти трябва да... Удри! Yes! Yes! Така! Четири кръв! Леле, почти на половината е! Да! Please! Стоп! Няма да спрем! Ти си! Така! Е, Деяне, бате, за втори път... Чакай, бе, аз паднах! Че, това май най-лесното! Та, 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 бей! Мари, човек, осъзнаваш ли, че има нива, които няма да минем никога, май? Човек, да, наистина има някакви такива нива, които са... Така, добре, че са тия по-лесничките! Да, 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 в момента имаме адски... голям късмет. Айде са! Давай. Стягай се! Трябва това да го направим. Стегнат съм, по-стегнат съм от скалата, братле. Давай! Давай! Пускай! Аре, така? Са, е! Да, махни го сега. Дай сега! Следващото? Да. Давай! Така, назад сега гледай! И всичко да зависи от тебе. Ей го бутончето! Ей го бутончето! Браво, бе! Остава три кръв! Остава три кръв! О, вау! Мале! Това е... Това го... Не! О, брат! Пето! Чакай. О, това е също. Това правихме ли го? Не. Не това не го правили. Това е... Тук трябва сме в голям синхрон. Така, напред, давай! О, това не сме го правили. Давай. Натискам туй. Напред. Давай.
Хайде! Yes, yes, yes. Добре. Back in the game, baby, back in the game. Още три. Оооо! Човек, това трябва ти да го направиш, аз не мисля, че мога да го направя. Не, това е, това просто е трудно. Чай, това правихме? А, това е тук, защото го направихме. Тук, защото го направихме, да. Окей. Okay. Благодаря ти, игра, че ни обичаш. Да, наистина тук, защото ни прави егази подаръка, наистина. О, две нива, две сърца. Мале. А, виж чата. Пуска сълза. Така. Три? Да, това беше двойното. Оф, не, ох, дай пак, има време като цяло. Ооо, айде едно кръв! Умирай, бе, гадно ниво! Черния лазер ще си ходи и ми се струва. Ооо, нямаш как да ни се падне по-лесно! Давай, давай! Йес, свършваме! Не мога да повярвам. Не мога да повярвам, така. Аз не мога да повярвам. Със силата дадена ми, Господ, умри! Айде! Браво, Шадоле! Браво, браво, браво на нас! Мали как гърми! Човек! Get a ride! Get a ride! Чакай! Взимай си по един майнкарт! Уху! Яко! Вау! Това определено е доста готино! Това определено е доста готино. О, голяма врата! О, не. О, не, това ме плаши. Това е малко плашещо, наистина. А. Чао, чао! Thank you! О, благодаря ви, хора, че гледахте нашата поредица с мен и Shadow Hex. Това беше удоволствие за нас да го направим. Абе, не беше много голямо удоволствие. А, е, за хората беше удоволствие да ни гледат. За нас беше удоволствие да го направим. Мале. Anyway, хора, ако желаете с Shadowhack да правим още такива къстъм мапове, само трябва да оставите долу в коментарите да лайкнете това видео и да ни кажете какво искате ние да играеме. Това беше от нас. Благодаря, че гледахте. Бай-бай! Бай-бай!